Леле, къде попаднах? Събота 14 декември. Решихме да се разходим до хижа Мазалат. И още със стъпването ни в планината попаднахме на истинска зимна приказка. След едно бързо кафе и преобличане с зимната екипировка, тръгнахме от хижа Партизанска песен нагоре към хижа Мазалат. Мъглата беше преобразила дърветата в ледени скулптури. Направо си беше удоволствие да вървиш нагоре и да се наслаждаваш. След около час вървене достигнахме и до първите панорами. Нямам думи да опиша това, което беше пред очите ни. Не е лошо тук на този глед, чец. След още половин час изкачване излязохме на билото и о боже, какво ни предлага мъглата само. О, там, това дървета. Това дървета е голяма работа, бе. Просто уникално. Еми, ръцете ми са стати вече. Започнах да снимам толкова често, че изостанах от групата и останалата част от прехода я довърших сам. Условията не бяха много подходящи за дрон, но както винаги не се сдържах. Първоначално го ползвах като влог камера заради добрата стабилизация, но все пак реших да го дигна в небесата. Любимата ми гора, заскрежена и мъглива.
Друг свят е просто тук. Колкото да не ми се занимава понякога да вадя дронове апарати, обективи, да сменям и да снимам някакви неща, толкова и знам, че после като си погледна кадрите и се кефя, че съм ги направил тия снимки и клипове. Много е трудно да се снима с дрона в гора. Постоянно пищят сензори. Може да го удариш някое дърво или клон, което не се е случвало. И не може да си гледаш дисплея много за какъв е кадъра, понеже дронът е по-важен. О, тия дървета май ще ги снимам там. Кой е замерал с снягове? Вижте гората колко е скучна долу, сива, кафява. Обаче където е минала мъглата, красота! Вървейки още напред, настъпи момент, в който слънцето започна да пробива през мъглата и да създава интересни сенки и силуети през падащият сняг. От тая гора. Сериозно ви казвам. След малко е залеза и знам, че отгоре на откритото също ще е лудница. Но тук мога да снимам 12 часа. Там тия дървета мога да ги снимам цял ден. Половин час преди залез успях да изляза на билото преди хижа Мазалат. Да, ще правиш друг. Видимостта беше между ниската мъгла и високите облаци, които спираха цветовете на слънцето. Определено не беше така, както си го представях, но все пак пейзажът наоколо беше като ледена пустиня. Так му дойдох на хижа Мазалат. Тук времето е спряло. 2 пъти по-топло е от партизанска песен.
Няма и вятър, няма и мъгла. Мъглата е там долу. Няма и залез. Но пък може утре да има изгрев. Но пък може и да не сме станали. Ще видим. Добре, е! На следващата сутрин се събудих в 7:15 и излязох да видя какво става с изгрева навън. Уникална гледка. Такива ярки и червени цветове не бях виждал. Някои хора си поспиваха още в палатките, но едва ли ги е притеснило летенето ми наоколо с дрона. Направих 2 кадъра, колкото да не съм ставал на празно, и влязох в хижата да закуся пържени филийки със сладко и сирене. Къде е Фокса? Ай на хубавите гледки! Въпреки мъглата, която се спусна, не ни свъртеше на едно място и с Валио и Еми се хванахме да изкачваме някой връх с надеждата да сме над облаците. Днес гората не беше заскрежена. Явно градусите наистина са се вдигнали с нощи. Както и вятъра. Какво не ти харесва? След неуспешният опит да видим нещо, се върнахме в хижата, изиграхме няколко настолни игри и беше време да слизаме надолу. Явно днес е решило да духа яко. Зумна малко.